Здравейте хора, днеска сме с Гъма Иван Русев и ще пробваме този вкус. Тоест, ние не знаем какъв вкус е, ще пробваме този Pringles, той е Limited Edition, което означава, че ще го има за ограничено време. И на колко гледания? 100 гледания. Ще ви кажем откъде можете да си го закупите, колко струва и да. Също така, днеска ще оценим от 0 до 10 вкуса и ще предположим какъв е вкуса. Който е най-близко печели, като на края на видеото ще разберете всъщност какъв вкус е бил. Аз предлагам да започваме с чипси. Айде. Чакай да завизия много яко. Първо хората да видят. Първо хората да видят всъщност. Я дай да си. A few moments later. Мирише леко пикантно. Да. Взимай. Изглежда доста... Между другото, изглежда просто пикантен чипс. Да, смисъл. Така. Здраве. Чипс. 3, 2, 1. Nice! Как се прехапа? Hot! Началото е вкусно, но aftertaste му е гнусен. Лютене. Лютив искам. Аз се прехапах, бата, смисъл. На мен също ми харесва и аз знам какъв е вкуса. Колко го оценяваш от 0 до 10? 5. Аз го оценявам 8. Може би 7. Тъй като в началото е хубав, но aftertaste му нали не е чак толкова хубав. Но иначе има много странен вкус. Има вкус на люта чушка. Значи, моето предположение, твоето какво е? Примерно люта чушка, не знам нещо такова. Аз мисля, че може би лют сос. Аз мисля, че е лют сос. То между... Не, между другото, айде халапеньо сос. Или нещо такова. Някакъв лют сос. Да, между другото има някаква нотка... Сено на кетчуп. Да, има кетчуп и на някаква нотка на кетчуп, люто и онзи хората, които правят спагети ще... Да, знаете, има един сос за спагети. Всичкото това може би е някакво... Ти вече каза люти чушки. Ами да, ама то, защото е люто само, защото някакъв чили сос само. Аз казвам чили сос. Той казва люти чушки. Последно, от 0 до 10 колко го оценяваш? 8. Аз го оценявам 8 също. Някакъв. Хора, искам само да кажа относно едно видео за Тему. Много искам да се извиним, че така и не излезна. Още го едитваме, имаме малко проблеми с едитването. Много искаме да се извиним. Очаквайте, нали, Тему. Очаквайте го скоро и съжалявам много за забавянето. Просто имаше малко проблеми с... Да, много искаме да се извиним пак. Очаквайте го след силно на края на следващата седмица. И дано ви хареса. Чао!